Здравейте! Аз съм Владислав Горанов, кандидат за народен представител от София. По образование съм счетоводител. Работя като финансист. Познавате ме като икономически експерт на ГЕРБ. Първата ми цел като ваш народен представител ще бъде завършването на автомагистрала Люлин. ГЕРБ ще върне доверието между граждани и управляващи. Гаранцията за сигурността на вашите доходи е въвеждането на евро. Като представител на парламентарната група на ГЕРБ ще се боря то да стане национална валута. Хората, които ме познават, знаят, че никога няма да ги подведа.